Мъж или жена е Харпър Ли? Кой съм аз и за какво се боря? И защо този подкаст съществува? В този епизод ще отговоря на тези въпроси, а накрая ще споделя една дума, която може би не знаеш. Ще започна с един въпрос към теб. Попадал ли си в ситуация, в която да се чувстваш глупав? Когато си в компания с други хора и някой каже нещо, за което ти не знаеш нищо, и то няма да е нужда да е кой знае какво, може би говорят за война и мир, която ти не си чел, но говорят така сякаш на земята няма никой, който не я е чел, това е война и мир, всички я знаем. В такава среда как се очаква да се разкриеш пред всички и да си признаеш греха? Понякога се случва и обратната ситуация, в която ти казваш нещо, което да накара събеседника ти да се чувства неудобно. Например, споменаваш да убиеш присмехулник на Харпър Ли и човекът от среща ти каже: "О, да, много го харесвам, много харесвам писането му", а Харпър Ли е жена. Тази неловка, неудобна ситуация и тази високомерност, която споменах в първия случай, е нещото, което аз искам да избегна в този подкаст. Затова написах навсякъде, че Литературен калейдоскоп е този подкаст, в който си думаме за книгите и четенето, без да се правим наважни и без да заспиваме от скука. Защото аз не съм чел всички книги на света, не съм чел много от класиката, но не ми харесва някой да ме кара да се чувствам зле заради това. Има безброй много книги на света и според мен е важно дали четеш. Въпросът какви книги четеш идва след това. Също така замисли се, че хората откриват любовта към книгите на различен етап от живота си и моето мнение е, че дори да си отворил книга за първи път вчера, образно казано, ти пак си читател и заслужаваш едно уважение, което аз ти давам тук и се надявам и ти да си достатъчно отворен към света и към различните хора и към другите читатели и книги, за да се чувстваме всички щастливи и да споделим тази любов към писаното слово. Идеята за този подкаст се роди тази година, след като взех участие в конференция за насърчаване на четенето, организирана от Центъра за развитие на човешките ресурси. Конференцията се проведе близо до Рилският манастир и присъстваха между 70 и 100 души, които по някакъв начин насърчават четенето в работата си. Това бяха предимно учители, библиотекари, имаше няколко писатели и поетеси. И аз бях там, въпреки че в работата си нямам нищо общо с книгите, а за това ще стане дума и малко по-нататък, ще ти кажа с какво се занимавам. Но аз написах есе на тема "Книгата като спасение", защото това беше един от начините да кандидатстваш и да те одобрят за участие. И аз бях одобрен, за мое голямо щастие, защото това бяха 3 или 4 дни, които така ме заредиха, така ме вдъхновиха, така ме мотивираха, че когато аз се върнах в Добрич, откъдето съм, си чудих как мога да пресъздам това чувство в ежедневието си. И в началото нищо не ми хрумваше, докато един ден, и то не много отдавна, се събудих и идеята за този подкаст и YouTube канал беше в главата ми. Идеята е да каня хора като тези, които участваха в конференцията, за да могат те да разкажат за себе си и за историите си, които обещавам ти интересни са и са различни. Това беше другото полезно на конференцията, че рисува картина на това, което се случва в България, защото излиза така, че доста неща се случват, но за много от тях ние не подозираме.
Разбира се, ще има и други епизоди, в които съм сам, като този, нямам гост. В тях ще разказвам за книгите, които си купувам и за тези, които чета и за разликата между тях, защото понякога си купувам книги, които не чета или по-точно казано, които отлагам за някакъв бъдещ момент, който понякога много се бави, да не кажа, че не идва. И също така с теб ще се впускаме в света на литературата и по други оригинални и интересни начини. Имам идеи, които не съм виждал никъде другаде и с нетърпение очаквам да ги споделя с теб. Новите епизоди на Литературен калейдоскоп ще излизат всеки втори вторник. Всеки втори вторник. Смятам, че сега моментът е подходящ да ти се представя официално. Аз се казвам Борислав и сега ще ти споделя няколко момента от моят живот, които са ме формирали като личност, защото искам да знаеш кой стои пред теб и кой ти говори и смятам, че това ще ни даде една добра основа, върху която да градим бъдещите епизоди. Първият момент, за който искам да ти разкажа, е гимназиалният период. Както казах, аз съм от Добрич, но посещавах гимназия във Варна, в Националното училище по изкуствата Добри Христов. Когато започнах обучението си там, бях 13 годишен и от понеделник до петък живеех самостоятелно в наета квартира. Тези години ми дадоха увереността, че мога да се справям с новото и непознатото и може би заради това, след като завърших 12 клас, отидох да следвам в Лондон. Учих в университета на Уестминстър и това бяха 3 прекрасни години. Не толкова заради университета, който посещавах, а заради хората, с които се запознах и приятелствата, които създадох, които продължават и до днес. Тези 3 години ме отвориха за света и ми дадоха възможност да опозная себе си. Надалеч от дома, анонимността на големия град ми беше полезна и решението да отида да уча там е едно решение, за което не съжалявам, а даже напротив, това е едно от най-добрите решения, които съм взимал за себе си. Не казвам, че е за всеки. След тези 3 години в Лондон отидох в Близкия изток, където работих като кабинен екипаж на самолети в 5-звездна авиокомпания, както те не пропускаха да отбележат във всеки удобен случай. Обиколих доста държави и се запознах с безброй много хора. Въпреки че Лондон е многомилионен град, в който живеят хора от цял свят, това да бъда кабинен екипаж беше на едно друго ниво. Всеки ден бях в различна държава, работих с колеги от цял свят, с уникални истории и произход. Пасажирите също бяха най-разнообразни. И въпреки, че беше прекрасно време, аз знаех, че това не е работа, която ще върша дълго време. Аз си бях решил, че ще я работя 2 или 3 години и след това ще се върна в България. И горе-долу така и стана. След 1 година и половина COVID се случи и аз се върнах вкъщи. Сега, когато съм тук, работя като мултимедиен програмист и ми остава достатъчно свободно време да чета и да създам този подкаст. Обичам да чета, обичам и да пиша мои собствени истории. Пиша книга, превеждам любимата си книга от английски на български и може би от това се подразбира, че чета книги и на английски, което понякога ме обърква, защото започвам да мисля на английски и понякога създавам едни изречения с разбъркан словоред и майка ми казва: не говорим така в България. Тук лети една муха около мен.
И така да казва, не говорим така на български и чак когато го спомене, аз осъзнавам, че нещото, което съм казал е повлияно от английския език. И като стана дума за език, искам сега да споделя една дума с теб, която може би не знаеш. Аз не я знаех, но след като я научих, си казах, има огромна логика в тази дума. За целта ще взема речника на българския език, който стои тук до мен. И се надявам другите книги да не паднат. Да, това е речника, първи том. Аз искам да събера всичките, доколкото знам, за сега има 15 и стигат до буквата Р. Но да отворим на думата, която искам да те науча днес или да ти споделя, защото ти може и да я знаеш вече. И така, думата на епизода, на пилотния епизод на Литературен калейдоскоп е акванавт. В мъжки род, човек, който със специална екипировка или с подводен апарат се спуска в море или океан на определени дълбочини, недостъпни за водолази. Тоест има разлика между водолаз и акванавт. Произлиза от латинската дума аква, вода, в комбинация с гръцката за пловец. Това, което ми стана интересно, е колко близко до думата космонавт е акванавт. И се замислих дали космонавт не означава пловец в пространството, защото доколкото знам, космос означава пространство на гръцки. Това е думата, сега въпросът е как да я вмъкнеш небрежно в някое изречение, докато си говориш с приятел. Ако слушаш подкаста в някоя от платформите, а не гледаш в YouTube в този момент, няма да знаеш, че на стената до мен има една огромна картина. И тя наистина е огромна. 3 метра широка, 1,60 м висока. Нарисувана е от Пиетро да Кортона. Казва се Александър срещу Дарий, като става дума за Александър Велики. Картината изобразява битка, известна като битката при Гавгамела. След нея пътя на Александър Македонски е открит към Вавилон, столицата на Персийската империя, и може да се каже, че след тази победа той не среща повече съпротивление от тях. А защо тази картина е на стената ми е доста по-дълга история, която ще оставя за друг път. Това е края на пилотния епизод, но понеже това не е каква да е премиера, аз съм подготвил още 2 епизода, които можеш да слушаш още сега. Те излизат на един и същи ден, т.е. когато приключиш с този, можеш да слушаш другите 2. В тях ще ти разкажа за любовта на Ахил и Патрокъл и за любимите книги на българските политици. Сега аз ти казвам благодаря, че слуша и гледа Литературен калейдоскоп. Надявам се да ти е харесало и до следващият вторник. Ето малък откъс от епизод 2. На много хора хич не им пука какви са били отношенията на двама души, живяли преди 32 века, но тези, на които им пука, се разделят на 2 лагера. Единият лагер смята, че те са били платонични приятели, а другият, че са били романтични партньори. В Илиада